абонати. Тук сега съм с това ще поем. Тук няма други постнем. Ето пред за Фейсбук. Само кажете ето, братенци. Само кажете, че ще го направя. Защото не му играя. Разгледай това, няма такова нещо навела, що не може да гледате мое, разпрека мое, що говоря на дума. Оцелих града! Трябва ми един абонат, поне един, моля ви за една, значи никой не ме гледа. Ирония, ако ми лайките тези клипа, ви сте господи. Ама нагоре, не надолу. Ай, сега те туршам бързо, ще трябва да се връща на врата. Че знаеш ако за начало ще хакер. Гол! Ама ли, бакя флайто скара гол. Люк Делки изравнява! Добре. Сняг те Много голяма грешка на вратаря там. Значи гледай. Значи някакъв? Да се нахваля на Люк Делки с бързо. Някакъв? Се изравня. Отначало мислех, че е читър. Все пак. Къде беше той? Първото нил. Нил. Не мога, гостина, ето го първото нил. Корнер. Мале, много съм тъп. Така че кажеш цяло, бе. Виждам, че продължи да... Вече знам как да скръща клипа. Не си читър? What the fuck? О, мале, много съм бит. Мангал. Трендио. Ето го. Бро! Жълт картон това е. Ето, началото мисля, че е читър. А 17 лева е читър. Ако 18 лева е читър, Втори лево му е бараката. Пак има джайанджи. Тук му е... Той има между другата барака. Какво? Не си читър. Прецакан съм. Защо? Не ме гледайте. да бе, с 8 човека ще се справя на терена с 3 червени картона. Ама не, бърщи. С 3 червени картона. Не си ли с 9 човека на терена? С 7 съм вече. С 8 е ум. 12 минус 4, да извиня, обърках. Нали, този не може да смята, заедно да говорим първи клас. Извинявай, да. Ти си дали за първи клас, бе, брат ми. Значи, много съм тъп. Събрах 74 000, защото съм професионалс. Трябва да се апгрейта мортара. Ама не, много съм тъп просто. Прав си. Има лаборатория, която се апгрейдва на втори лево, момчета, че... Единственото нещо, за което Венци е прав, че е просто. Да. Ще върни се тук. Добре, там хора лево четвърти. Защото съм нуб. Сега се видим да си апгрейда морта. Значи, какво е това? Това са... Да покажа... Тук... Не, защо? Много съм... Не, ако не сна армерите... И край Ще на това армерите. заслужена точка. Не. Да, цъкна го. Yes, към. И това. Това са апгрейд. Това са плюс 3. Мортър. Паралел. Що съм изпустил? Значи от много време няма клип. Ама съм загубен. Няма абонати. Абонирайте се, ако слушате този клип. SOS, help me. Ай, кажете, че тези 12 абоната. А не, аз. А те се голят на... Аз пък нямам българ. Българ, каквото е там. Май много съм тук. Ама не. Ако ти имате идея да го променя, моля да кажете ми. Защото съм негодник. Кога ще опоем се игра, коя да снима, че... Маничко. Аз поснимам по 15 минутен епизод. Аз съм Бронслига 2, защото съм професионалс плеер. Това съм го бил един път.
Мъртър лев. Ябетка. Докато му руши оградата. Ари, бе. Аз докато му разруши оградата, стана 15. Аз пък си обградил моята. И какви хора има? Нахални. Мале. Шокът им падна. Не. Какво? Този беше хипер. Гличнат. Да, бе. И аз едно време бях така. Ти е лево. Пич. Не, много сме да. Айде малко послабваш. Дай някакъв без град. Аз... Някой без ограда. Да. Тоест 13 минус 16. 1, 2, 3, 4. 4 оръжия има. Аз ме харесвам, брат. Киф, ма. Много як. Як. Значи, брат, виж, докато си вървиш, има един гроб. Ма аз тук няма. Идусква! Съм бати много път. Ако съм за 14 лева добре, ако съм за 14 лева добре, напишете долу в коментар. Сложил съм си клана от Вон. Ти имаш клан? Да. Наистина? Меди от най-добрите. Защото и си ми се апгрейд и искам да си го пазим. Ай, сега видим, кой ме атакне, ще го прибия. Вие сети ли са какво искаш да апгрейдваш? Сетих се, ама аз тут съм много тъп. Си апгрейднах лабораторията. Ще оставя линк в описанието за канала на брат ми. И ти оставя линк в описанието за моя канал. Но аз не снимам в момента. Не знам, ще снимаш после. Виж какво е. Мали, това ще е байти кака. Да го направя. Да го направя, това ще е байти. Сти колко. Аз да нямам пари. Значи, ако искате си апгрейдим за дървената ограда, правите така. Така, тук стои. Да се пренесу вече. Така. Така ти при всички следи. И всичко са апгрейд. Ако да не да се казвам Венцов Ангел. Я да кажа новото име, бе. Защото и 1% няма стане. Брат, поне малко ти да си навърши атаката. Това е скучно. 1000 ако апгрейднато и дървеното. Ще се загрейд 5000. 10 000, я бия от тук, бе. Ако това е глиста много силно, искате да ви е някакъв друг. 113 лева. Слапе. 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 Слапе има 15%. Да, слапе, що те лапе. Слапе, що те лапе. Ай, не мога цъкна, бе. Мале, аз съм бавно развиваща крава. Която още не знае. Няма брата бавно развиваш така. Ето, гледай го. На доската го погледнах за първи път. Това ли му е клана? Това ли му е клана? Това ли му е танхолда? Това ли му е танхолда? Като се гледах за Barbarian King, тъй тук всеко намерих, не го видях. Ето и Арчер Куина. Пускай се бори, брат. Какви това е? Кой е че 6-7? Що съм професионал плеер? Той че 11 лева, влиза съм много такис. Той е 11. Бог! Господ! Развитите? Не е слад. Защо Бъндърхъна? Защо Билдърхъна? Не че страни. Лапе. 11 лева.
Това е 11 лева. Това е 11 лева. Танхаус 9 лева. Таунхаус. 6, 3, 16, 15, 12, олигофренски. 9 неактивиран, 9 активиран. 8 лева. The best 3 лева 11. А то се бича просто 11 си го остава на 11. Имаше един начин да ви покажа най-силния играч. Тук беше. В ко беше, бе? Къде трябваше да цъкна? Глобал, ако са написали хай, join. Аз не разбирам английски, им викам пишете на български. Оляху! Добре, готова да ги борда. Още, не свинчи. Хора, много посънимо, що си клипте и че ще окача. Това беше всичко от мен. Ако ми бъгне, докато спирам, значи съм лилфен.